Запомнете! Разбирането идва преди инвестицията. Шокиращо е колко млади хора да инвестират във възможности, които не разбират. Някои казват, че ще разберат инвестициите с течение на времето. Това е една от най-големите грешки, които можете да направите. Ако искате да бъдете успешен инвеститор, никога не инвестирайте в нещо, което не можете да разберете. Винаги трябва да проучите преди да инвестирате. Например, ако инвестирате в компания, трябва да направите вашето проучване. С какво се занимава компанията? Имат ли конкурентно предимство? Имат ли някаква форма на дълг? Доколко е възможно те да могат да изплатят? Всичко това трябва да бъде включено във вашите въпроси.